Къде съм аз и докъде достигнал съм? Напред вървейки пътищата на живота. Ето въпросът, който често аз задавам си, но отговорът нещо все се мота. Не станах аз богат, по-скоро бедничко живея. Говоря за пари и други тем подобни. Би трябвало потоци от сълзи да лея, но плача ли се чувствам неудобно. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Повярвайте, за мен е безценно. Злато и пари, имоти и коли, както идват, те така изчезват. А в моето сърце едно съкровище блести. Вярвайте, за мен е безценно.